След като сте изтеглили файл от интернет, можете да го откриете в папката изтеглени файлове. Към момента този файл е архив и той няма да ни свърши работа. За целта трябва първо да го разархивираме. Кликнете върху файлът, след което десен бутон върху него и търсим опция, която да казва разархивирай. В случаят разархивирай в текуща папка е перфектно. Възможно е вашето меню да изглежда по малко по-различен начин. Ако вашият Windows е на английски език, търсете опция Extract All. След като видите този прозорец, натиснете отново Extract. След като разархивирате файлът, можете да влезете в посочената папка. Тук търсим файл, който се казва install.bat. Кликнете два пъти върху него, след което компютърът ще инсталира всички необходими файлове, които ни трябват, за да можем да програмираме игри на C++. Възможно е след като стартирате файлът да се появи този прозорец. Кликнете върху опцията More Info, след което върху бутонът Run Anyway. След като сте готови с инсталацията, потърсете Visual Studio Code долу при вашите програми. Можете да кликнете върху иконката за търсене, при което най-вероятно програмата ще излезе тук. Ако не излезе, напишете VSC и ще видите програмата най-отгоре. Можете да я отворите и да проверите дали всичко се зарежда както трябва. След като отворите програмата, вероятно това е което ще видите. За да тествате дали всичко се е инсталирало правилно, отидете в горния ляв ъгъл и натиснете Файл. Потърсете опцията Open Folder, след което отидете на изтеглени файлове. Папката Full Windows Package, Lessons, след което кликнете Избор на папка. Или ако е на английски вашият Windows, най-вероятно ще пише Open Folder. Почти сме готови. За да можем да стартираме файловете, кликнете последната иконка най-ляво в менюто Extensions. След което потърсете Task и трябва да инсталираме Task Runner, което в случая се пада четвъртото разширение. Кликнете върху бутонът Install. Можем да се върнем обратно в работната директория, най-горе, най-ляво, където пише Explorer. Можете да натиснете върху папката Tasks и върху файлът, който се казва main.cpp. За да тестваме дали този код, който съм ви оставил тук работи, трябва да кликнете най-долу вляво, където пише Task Runner. Ще видите Build and Run Game. Кликнете върху това. И ако всичко работи правилно, би трябвало да видите този старателно подготвен от мен автопортрет. Ако сте имали проблеми по време на инсталацията, не се притеснявайте, защото след първи урок ще помогна персонално на всеки, който е имал затруднения. Това е всичко от мен за сега. Очаквам ви с нетърпение на предстоящите ни уроци. До скоро!